Вчера под наблюдението на специализираната прокуратура беше извършена операция за неутрализиране на организирана престъпна група, която се е занимавала с международен трафик на наркотици, конкретно кокаин. Групата е набирала малоимотни лица, които е финансирала, за да пътуват през Букурещ, съответно през европейски държави, до Доминикана. Там същите са били настанявани в хотелски апартаменти, в които са били държани около седмица. Съответно са поглъщали капсули с съдържащи кокаин, средно между 80 и 100 капсули, по между 8 и 13 грама, в зависимост от пола на съответното моле. Обратно същите лица са били транспортирани през европейски летища до Букурещ, където са били посрещани от членове на групата, съответно транспортирани в района на град Стара Загора и околните села, където са били настанявани в помещения, съответно са им били отнемани мобилните телефони, бил е ограничаван тяхния контакт с външния свят, докато дефекират наркотик. На всяко едно от тези лица е осигуряван документ, паспорт. Всеки път някои от молитата са били ползвани по няколко пъти, съответно така, че да няма следа за тяхното движение. А в рамките на държавите членки на Европейския съюз, през които са пътували, те са ползвали личните си карти, съответно през границата с Доминикана са ползвали международни паспорти. На тези лица са плащани суми от порядъка между 3 и 5 хиляди лева за извършените услуги. На 15-ти едно от лицата, което очаквахме да пристигне погълнало такъв наркотик, съответно е било установено в Португалия, в Лисабон, тъй като му било приушало. Съответно агенти на ДЕА, чрез наши агенти на ДЕА тук и Португалия, също лице е било установено и задържано. По информацията, която имаме в момента, също е било погълнало 99 капсули, близо килограм и половина кокаин. Този кокаин се е разпространявал на територията на страната на едро, в Габрово, Варна, Бургас, Пловдив, София и други градове. Обвинени са 4 лица за участие в организираната престъпна група, съответно сред които има и една жена. Задържани са за 72 часа. По отношение на същите ще бъде поискано задържане под стража утре, по искане на наблюдаващите прокурори. По отношение на операцията, която проведохме в петък, всъщност тя не е нова за вас. Известно ви е, че в Пловдив преди около 20 дни бяха установени нелегални фабрики за производство на тютюн. Съответно, колегите в Пловдив бяха събрали сериозен ресурс от доказателства, но по отношение на лицата на изпълнителско ниво, нашата задача беше да доизградим доказателствата, за да установим кои са лицата, които са осъществявали контрола, финансирали, се облагодетелствали реално от цялостната престъпна дейност. На настоящия етап от разследването е повдигнато обвинение за участие в организирана престъпна група на 9 лица. 3 от лицата са тези, са част от обвинените в Пловдив за държане на акцизни стоки без бандерол. Останалите 6 лица са се занимавали с финансирането на тези фабрики, съответно осигурявали са помещенията чрез осигуряване на подставени лица, на името на чието фирми са наемани въпросните помещения, там където са били държани съоръженията и машините за производство на тютюн и нарязване на тютюна. Съответно организирали са и пригодяването на тия помещения по начин, че да могат работниците трайно да се установят там. Делташи, които чрез поглъщане на капсули пълни с преснован кокаин, пренасят такъв кокаин от Доминиканската република до България през различни европейски държави, тъй като сами разбирате, че има най-различни полети, чиято крайна дестинация е най-различни европейски страни. В случая началото на тази реализация беше това, което каза госпожа Начева, лице, което беше изпратено до Доминиканската република, за да погълне кокаин,
и да го превози до тук, капса в Лисабон. По наши оперативни данни, които придобихме на 15-ти, става му лошо, като с помощта на наши партньорски служби направиха организация, същия беше задържан, започна да детектира такива капсули, като крайна сметка някъде около 90 капсули. Към момента не мога да кажа каква е крайната бройка на капсулите, които детектират.